света е жесток. Само виж какво правят с грок, а съседът ти е враг, че краде от твоя ток. Вече ясно виждаме, че целта им е Рагнарок. Ще умреме ако чакаме намесата на Бог. Не виждаш ли децата без домове и даже не си трогнат и ги убиват без да мигнат, ма целта им е да помогнат. Игрите на глада и очакваш да смогнат, ма на тебе не ти пука, докато тебе не да погнат. Баландир те наблюдава по-добре и от бабките пред Бога. Брат го в името на дявола и казва, че е за Бога. Ма живота струва стотинки важи за тея на топа. Виж им шока на лицето и се питай кога ще си ти. Няма кой да те пожали, ако сам не се защитиш. Ма сме толкова разделени, ти затова ще го позволиш. И сте заседнали да се карате коя раса е по-висша. Заседнали в тиша, кои сте ви да определяте кои ще диша. Въвличат ни в омраза и тея дето тричат са тея де че го подпишат. Координират на кът кукли на концепт, така да го опиша. Разделяй и владей и не дей задава много въпроси. Кланя се само на този, който носи всичките ни грехове. Ма християнството е много видове и даже този, който ти мисли доброто, може да те подведе. Чувствам се като Давид, като съм срещу по-големите и предпочитам вместо кръв да се пролива, разговор да се проведе. Ма ако трябва да убивам, ще съм от безпощадните. Съдбата я притежават най-наглите и гладните. Не е песимизъм, защото така стоят фактите, а най-големите души са на жадните. Тези несъгласните, най-гласните в нужда на кураж, а тея дето постоянно говорят за само доблаж. Няма яд, ако това, което казваме прави краща ми, нека бъди амин, ако изобщо има някой да ме съди.